Защо моретата говорят и тази нощ вълните плачат? Защо забързаните хора уж бързо те ги спревъзрачат? Защо китарите не меят, а струните издават писък? И утре слънце, щом изгрее, брегът ще бъде с разпонисък. Защо повяват ветровете, навярно трижи по-солени, на бардовете гласовете? Защо са тъжни и смирени? Защо ли пак се сипе пясък, по-черни от мъка даже? И оплюват защо ръждя се, кой може днеска да ми каже? Навярно само Господ може, навярно има Той в оркестър, навярно днес му се наложи китарите да поразмести и взе от нас едно момиче, така от ангели избрана. Защото Господ я обича, ще свири в хора му Светлана.